помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ. Първо искам да се извина за закъснението, но има ли на канал 3 представители? След така начина, по който беше отразен от моя добър приятел Сашо Диков, просто трябваше последните няколко дни Валя да кара курсове по управление на танк и затова се забави продължимо по-дълго. Имаше едно предаване там, в което той така колкото на сериозно, толкова и на шега отрази преминаването, давайки в кадри танкове и така нататък. Аз мога да ви уверя, че нищо такова няма. Валя отива да играе в Висшата лига на Русия. Няколко думи за клуба. Клубът е основан 1946 година под името Динамо. 1948 сменя името и 1958 се регистрира като под името Терек. Президент на клуба е сина на бившия президент на Чечня. Клуба се ползва с така особен статут в Русия по много причини, които разбира се не са тема на нашата среща. Клуба е ситуиран в град Кисловодск, който е на около може би 800-1000 км от Москва и на около 150-200 км от Сочи. Един малък курортен град с около 130-150 хиляди жители. В клуба е играл вече българин, това е Наско Горносузов. Клуба е известен с това, че играва и още един българин, Тренчев. Клуба е известен с това, че е курортен център, има много минерални бани, спокоен, тих град. В историята е известен, че това е града в който е роден Солженицин. Това са така основните неща, които видам. Така че Валя ще пребивава в един хубав, красив град. Има много исторически забележителности и не го грозат никакви така заплахи от типа на танкове или каквито да е други неща. В това отношение може да бъдете спокойни за неговото бъдеще. С помощта на необезпечен бизнес овърдрафт от ОББ.